Легендата на българския футбол Христо Стоичков показа как се прави на новото попълнение в халфовата линия на Барселона Паулиньо, който на представянето си не успя да направи добро впечатление пред привържениците на клуба. Бразилският национал трябваше да покаже уменията си в джунглирането с топка в скарка, но се стигна до конфузна ситуация, изпускайки топката само след няколко докосвания. Un falso 8. Aquí estoy. Mira, para apoyarme. Opa. Así. Si quieres puedes pasar por. Gracias. Para no molestarme. Y dos termos, ¿eh? Así. След като Стоичков се присмя на новото попълнение на Барселона Паулиньо за това, че не може да жонглира с футболна топка и му показа как се прави, българинът беше предизвикан да покаже как се прави с баскетболна топка. Вижте какво стана. Ей, ей! Ти кереските, ви го падре!